Здравейте, че ни гледате, ние сме Gamer Skrill и днес ще ви уведомим за giveaway, който ще направим сега. Така ли как да се запишете? Значи за да се запишете, трябва да напишете като коментар така, запис, и ако сте първи пишете 1, ако сте втори 2, ако сте трети 3 и така. И скайпа. Да. Например, ако сте първи, пишете, нали, запис 1 и 2 точки, например, да знам, Марто какъв ти скайпа е? Мартин.Иванов. Например, ето Мартин.Иванов. Иванов, нали? И така. Значи, направихме го по-рано, защото не можахме да се издържим. И значи, ще има колко победители? 3, които един от тях ще спечели премиум акаунт На Майнкрафт. на Майнкрафт, в който ще играе, даваме го да играе в премиум сървъри специално, защото е регнат в доста сървъри. В смисъл, Нарочно е така. да, само, нали, за премиум сървъри все пак е, нали, пак е премиум акаунт. А пък има и хак за ХНС. С СМС е. Ма ние го даваме без СМС. Да. Кой го спечелим, браво на него. И третия е интро. Ще му направим готино интро. Да. Само да снима. Да. Защото- Нашето не е готино, ама то интро ще е по-яко на този човек, който ще го направим. Защото не ми съм мъч за мен е интро. Това е. Запишете се. Може да сте един от победителите. Да. Ще го изтеглим на random.org, тъй че Да. да са дразните. Да. Желая ви успехи. Чао, чао.